Kolele na toko, teškata puška, majkolele na ramo, ostrata sabja, majkolele na kako. Andrej Mazon tuga te interesuje u kuće da, gulaš da kuće? Ko dojde? Ne, to je dojde od 33 godina, kada se tuga sede nekoj 2-3 mjeseci, kada se katatena je koji ten tuga, i već je tamo igra se tamo. Posle po jedna godina dojde sa sve ženom, ostali impresion. Impresion se, i si dojde sa sve ženom tuka, i sve taka, i da se nekoj papata za obet tuka. I te ne tako, te ne konca. Dok je on konte sam slav, treba reći dokumenti, prikazne i pesne, slavski pesne, od Južna Albanija. To je TSS. Moj kamen se straje. Така, това е това май. On kako, da, Katarina Germanova je on kako Neškova. To je svi naša familija. To je sam jas. Помало ли? Сестра ми, татка ми, майка ми се. Това са така и аз събира се и съм драсен по деца. Ovo je tatko Той не татката. Той е друга, Санцо. И той ми се слави добре. Го убие балесите това, го убие съм. Да. Ти се види? Внутрината, поросата, деди Димитроде, ми отиде по лозята, деди Димитроде, по лозята, бобовице, деди Димитроде, да ми бериш бяло грозие, деди Димитроде, бяло грозие, лисичево, деди Димитроде. Живеете от Аламите. Kaj se живее? Що ми текнало, майко леле, на сърце, башара мия, майко леле, да ода. Башара мия, майко леле, да ода. Čarna košula, majko lele ta nosa. Čarna košula, majko lele ta nosa. Čarna takija, majko lele na toko. Teška ta puška, majko lele na ramo. Ostra ta sabja, majko lele na kako. Čirti pistoli, majko lele napojes, otjes planine, majko lele visoke, otjes planine, majko lele visoke, otjes isjance, majko lele široke, otjes isjance, majko lele široke, otjes i vode, majko lele studene, ovnika leši, majko lele pečenje, lutaracija, majko lele pije. Oko sandine, o gospodine bili ženata nevesata. Što knjiga gledaš, što sad zaroniš? Ko sandinice vlada nevjesu. Knjiga mi dojde, vojnik na oda. Oko sandine, gospodine, zemi me mjene, mjene su tebe, bili nevestata. Ko sandinice vlada nevjesu. Tamo ne odi ženska ta duša. Sakam dati, dojdam od kaleško, sakam dati, dojdam zombovačko, u tebe na kose. U tebe na kose, moj kaleško, lele baš prijatelje. Ore vodeničare, baš prijatele, moje oči tvoji neka vida, sagane zito to,
Sade, maš prijatele, moja snaga tvoja neka vide, someri mi žito. To je pismo totalno Amazon. Brat mi govoren, тази година, когато дойде Амазон, беше фундата година от лицея от Корча. Директорът от гимназията, Борисов французски гимназия в Корча лицея, но имаше два директори, един албанец и един французски. Професорите били главни, били французи. Така беше. И това, видите ви да знаете, що лицея от Корча е първото средно училище в цяла Албания. Той стори първото университет в Албания. Мой брат ти, Да. академик. Да. Пред някои 3 години се стори голямо бралище в Тирана и ме покани са и мене да си ода там по този академик от Софийския университет. Учи за математика, за физика. В Париж учеше? В Париж се В учи. Сорбона? Да. На Сорбона. В Париж се учи. Браво. И естествено съм опустица тук, защото ние сборуваме така. Ама опитай така ти, кога може да дойде. Добре, че опитаме се. И дойде увелит на татко ми. И дойде си да французите, да дойде. Тук чули брат ми, не знаеш ако че сака или нема да сака татка ми да дойде. Чуди тогава французите сакали да е много чисто, много отворено, много така. И го сраеше. И се полетали. Сика ми директора, че дойде да французи. Kada може да дойде, да дойде. Татка му. Да дойде, бабе да дойде, kada сака да сбор да пише за словенски, за савски, на македонски сборови. Да се дойде, бабе, трябва да дойде. И си дойде там на Амазон свете, си види каша, не познава се нищо. И така после той дойде. Седе, некои 3 месеци седе първата година тук. А немате пекарни, имаме. И му пиша, тези книги са пълно пекарни, от нашите пекарни. Пише. Побегна от Франция. После, вели, че дойде опет, да те повелиш, си дойде опет 100 година. 2 години си дойде. И една си да види как си дойде с жена му. Чуки му Алекса, обсерва наша сега така. И го в пътя на опет, тогава е така. Така сега са брат ми. Тук брат ми беше първият ученик. Защото декан бил на Значи го дойдел практично Андре Мазон, е дойден практично по брата, така. На Куатрин е Крентинове, тъпезият веторите за Велимите университет Тиранс. Поради 50 годишнината от книга Викани ме да дойдете. на човекът пречувен, атлантикът, академикът, Да. деканът, Първият декан. Първият от декан. факултета. И преди и Имате ръководител за физика, физика. това и с специалистът, професор Сатихоришка. И там се сборуваше по 50 години и умре ти Сотир пред какви 20 години. Там се сборуваше само за Сотир Конешка. Така добър човек, така пречувен човек си беше. Нямаше друг човека и Сотир Конешка. Нешко сакам да ти дойда много мачко у тебе на госте. У тебе на госте, Моркалешко. У тебе на госте, Моркалешко, добри гости ти дойдоя, домакине, добри гости ти дойдоя. Добър абел донесоя. От сърце ти благодарам да си здрав и що не трудно. Да се видим, нека, па ние за ден таман дойдохме, Да се дойдете по нашински.
Приятно да дойдете. Ajde, prijatno sam zdravlje sebi. Ajde da si zdrav. Da si mi živi i Hvala ti zdrav. mnogo na vašите ljudi. Da Hvala. Pozdrav. Zdrav, živ. mnogo I neka ti je čestito ime, to se vidi me.